Здравейте, сега ще направим едно пълно ревю на продукта с всяка една стъпка от отварянето до сетването на повечето неща. Така, при някои автомобили, не при някои автомобили, а главно при Audi, колите, които се свързват безжично за CarPlay и Android Auto, които не са с кабел, е хубаво първия път да спрем Bluetooth и Wi-Fi на колата. В принцип не винаги е нужно, но ако срещате някакво затруднение при свързването на устройство, просто ги спрете първия път, за да не се бърка и да не се свързва устройство към колата, защото ако има свързано устройство към автомобила, няма да позволи да се стартира адаптера. Така, изкарваме кабелите. В зависимост от това, колата ви с Type-C или с USB, в комплекта има двата кабела. Тук колата мисля, че беше с Type-C. Слагаме Type-C. Винаги от тази страна гледаме да слагаме кабел, ако е с USB-то, пак слагаме от Type-C. От тази страна винаги трябва да е Type-C. А тук може да сложим флашка, ако имаме някои видеа или музика, които искам да сложим към устройството. И другото, което за колите, които не са с тъчскрин, тук може да се сложи USB за мишка. В случая да се управлява от мишка. Така, включваме го в USB. При колите, които е в точно определено USB, има нарисувано за медиа, телефонче и таблетче. В случая тук в тази кола, независимо в кое от двете USB-та ще го сложим, ще се активира. Така, ето първото напита, вижда ли се? Питана дали да стартираме CarPlay. Всяка една кола разпознава нашето устройство, нашия адаптер като CarPlay, затова ако сте с Android Auto да не се чуете защо ви стартира CarPlay, колата разпознава устройството като iPhone. Така, ето го е тук, Apple CarPlay. Сега автоматично се стартира, винаги първия път се рестартира, за да се намести резолюцията, понеже всяка една кола е с различна резолюция. Сега изчакваме да се рестартира. Така, тук се съгласяваме, може да сложим и това тикче тук. Съгласяваме се, че нямаме право да шофираме и да гледаме едновременно. Ако при случайно се случи нещо. Така, първото нещо, ако колата ви се свързва с кабел за CarPlay Android Auto, вече това устройство ще се свързва безжично. Тук сме с iPhone, първо ще свържем с iPhone, пускаме на CarPlay, активираме си Bluetooth, активираме си и Wi-Fi, задължително и двете. Трябва да се активираме и влизаме в настройките на Bluetooth. И търсим устройство, което е изписано тук отгоре. Play Video Pro. Цъкаме го тук. Даваме да са перни. Позволяваме да прехвърли контактите и чакаме. При Android е абсолютно също и трябва да излезе една нотификация от Google, която да цъкнете напред. В случая при iPhone трябва да излезе за свързване за CarPlay. Понякога излиза тази нотификация, понякога не излиза. Така че просто седите и чакате, докато не се стартира. Така. Ето. И сега примерно вижда ли се? Ето сега примерно цъкаме на телефона и си тръгва от тук. Реално повечето клиенти, които се закупуват това устройство, са използвали CarPlay, така че няма нужда тук да обясняваме. Когато искаме да се прехвърлим вече към устройството, натискаме Audi. Ние понеже сега сме в Audi, ако сме с Mercedes, пише Mercedes или понякога тук пише Home. Цъкаме на него и на прехвърля в устройството. Сега, за да използваме всяка една от тези апликации, ни е нужен интернет или хотспот. Ако колата има интернет, може да пуснем интернет. Цъкнахме тук на настройките. Цъкаме в Network интернет, после пак в интернет. И сега трябва да пуснем хотспот от телефона. Влизаме тук, връщаме назад, даваме персонал хотспот. Понеже телефонът не е рутер и спира да дава сигнал, след 20-30 минути е хубаво да го изключим и пак да го включим. И чакаме докато се появи на екрана. Така, ето е Симоно. Цъкаме един път. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7.
Така. Вече интернетът е канетнат. Като две от настройките, които могат да се направят, е да сменим езика, ако искаме. Влизаме в System, Language и Input. Цъкаме на Language. И така, ако езика, който търсим, го няма тук от тези, слизаме най-долу и даваме Add Language. Или добавяме език. Така. Тук няма език, който да го няма. Реално, вижте колко много езици. Избираме този, който на нас ни е нужен. Сега ние в момента сме в България, така че цъкаме български. След като сме го добавили, трябва да го задържим тук и да се качи най-отгоре. Трябва да е на първо място. Така. След като го сложим на първо място, автоматично се префърля. Така. Тук датата вече, понеже сме се свързали с интернет, се е наместила. Единственото, което трябва да направим е да сложим региона, където се намираме. Сега тук пише Етиопия. В зависимост от това в коя държава се намирате, избирате вашата държава. Понеже ние сме в България, избираме българска часова зона. Друго интересно, което аз правя, когато използвам устройство на Personalization, влизам тук и включвам това копче, което помага за използването на трите бутона, които са най-важни. Другото, което може да се направи, ако дразни това, което стои тук, върти малко е така, понеже тук има две колонки, може да го цъкнем тук и да се рестартира и ще се скри това меню. Сега ще го цъкнем един път да се рестартира. И влизаме, след като тези неща са настроени, вече може да се влизаме в YouTube. Телефона ни е излишен. Тук, ако имате акаунт за YouTube, може да се го вкарате, ако не, просто цъкате най-долу вдясно. И сега пишем. Може да сменим езика. Пишем Music. Интересно на какъв език ни излизат рекламите тук. Така, пропускаме рекламите. Ако имате премиум акаунт, това нещо от колата. Така. Това е за YouTube. Ако си имате акаунт в Netflix, цъкате си в Netflix. И си вкарвате акаунта. Както за TikTok и за IPTV най-често. Ти имаш ли тук това за телевизията, акаунтите? Не. Така, тук винаги избираме мобайл, когато сме в колата. Тук даваме Close, тук даваме Login with Extreme Codes. В случай, ако сте си платили телевизията, ние сме ви изпратили със сигурност акаунта и паролът, с които трябва да влезе. Тук може да напишете каквото и да е име или вашето име. Тук ще напишем просто BG. Така. Спряхме за малко видеото, за да вземем акаунт и парола.
Вие имате собствени ваши акаунти. Парол, ако пробвате с това, просто няма да се активира. Да не помислите, че акаунтът е същия. Така, тук добавяме URL-а. Ако колата ви не е с тъчскрин, е хубаво в началото или с дистанционно, с Bluetooth или с мишка от компютър, просто да се вкарате навсякъде акаунти и паролите, които имате да вкарвате, защото с джойстика не е толкова удобно. И след това вече пак може с скролера или там с каквото сте да го използвате. Тук имаме Live TV, имаме филми, имаме и сериали. В телевизията имаме 17529 програми в цял свят. Няма програма, която да я няма. Има Формула 1 и MotoGP. Ето, примерно Павла. Виждате само. В Полша колко има. Румъния има 234. България има 178. Как се пише Чехия? Добре, която и да е една държава, просто избирате коя държава искате да гледате. Просто влизате и си пускате програмата. Като ако искате да не ги търсите всеки път, може просто да задържите пръста върху него и да ги добавите в фаворити. Като после автоматично те събирате тук на първо място в фейворите. Ето и. По абсолютно същия начин. Ето още един път. Може да се изтеглите филмите и сериалите. Сега това нещо няма да го правим. И това е ревюто на продукта. След като го сетнете, вече всеки следващ път, като се качите в колата, всичко ще тръгва автоматично. Ето.